Има места, на които човешкото присъствие не е желано. Има и такива, на които дори да ви поканят, самите вие няма да искате да отидете. В това видео ще се разходим из местата, които не можем да посетим, и ще потърсим отговор на въпроса защо. Змийски остров, Бразилия. Ако стъпите на този остров, смъртта ви е гарантирана, защото змиите там висят дори от дърветата в дебнене на жертвите си. Илха де Кеймада е райско кътче с негостоприемни за човека обитатели. Змиите на този остров са толкова много, че разпределени на квадратен метър се падат по повече от една. На пясъчният бряг табела предупреждава отдалеч моряците, че е забранено слизането там. Те казват, че това е най-опасното място в света, а достъпът на хора е забранен от правителството. На острова свободно живеят и се размножават над 4000 вида змии, включително най-опасните и отровни в света. Защо змиите на Илха де Кеймада са толкова опасни? Според една теория, преди 11 000 години нивото на морето рязко се е покачило и отделило острова от Бразилия. Така змиите, които са останали на него, разполагали с ограничени ресурси и единственото, с което можели да се хранят, останали мигриращите птици. Така се наложило природата да приспособи влечугите към новите условия на живот. Действието на змийската отрова понякога започва след няколко дни. Когато обаче това се случи и убие птицата, тя вече е на съвсем различно място. Затова организмът на змиите развил толкова силна отрова, която убива почти веднага. Един от най-отровните видове на острова е този на златната усойница. Тя достига дължина до 2 метра, а отровата й е толкова силна, че убива човек само за няколко секунди, като плътта около мястото на ухапването направо се разлага. През последните 15 години популацията на змиите на острова е намаляла с 15%. Най-вече заради промяната на вегетацията и болести, така че те, макар и опасни, са включени в списъка на застрашените видове. Смята се, че на острова незаконно ходят бракониери на змии, които ловуват определен вид и го продават на черния пазар за около 30 000 долара бройката. Рибарите в района разпространяват легенди, че пиратите от открито море са напълнили мястото с змии, за да скрият огромно съкровище. Международно семехранилище, Шпицберген, Норвегия. Ако някога попаднете тук, това ще означава, че със света се е случило нещо много лошо. Не напразно наричат мястото Ноев ковчег за семена. Създадено е през 2008 година в най-северната част на Норвегия, в архипелагът Свалбард, за да подсигури оцеляването в продължение на векове на различни земеделски култури от целия свят, в случай на някое апокалиптично събитие. В него се съхраняват над 1 милион семена, които са плод на над 13 000 години човешка земеделска история. За подобен вид съоръжение започва да се мисли още през 60-те години на миналият век. Тогава Норвежката генетична банка започва да съхранява семена от местната култура. Минават 40 години, когато държавите членки на ООН подписват международен договор, който има за цел да гарантира сигурността и опазването на световните растителни ресурси за храна и земеделие. Така през 2004 година официално е одобрено създаването на международно семехранилище, като Норвегия се ангажира с изграждането му. Архипелагът Свалбард е избран като най-подходяща локация поради две основни причини. Първата е ниска сеизмична активност, която позволява създаването на дълбоко подземно хранилище. То трябва да бъде прокопано в скалите и ледът. Втората е това, че ниските температури и вечната замръзналост на острова позволяват семената да бъдат запазени непокътнати в продължение на векове, дори и без захранване. През 2006 година е направена първата копка, а две години по-късно, на 16 февруари 2008 година, Международното семехранилище е официално открито. То представлява прокопано на 120 метра дълбочина тунелно хранилище в скалите на остров Шпицберген. За да остане непокътнато за векове, дори и претопене на ледовете, тунелите се намират на 130 метра над морско равнище. Площта, с която разполага съоръжението за съхранение, е малко над 1000 квадратни метра.
То е оборудвано с врати, с противовзривна защита и шлюзови камери. Семената се съхраняват в обезвъздушени алуминиеви контейнери. Съоръжението е конструирано да работи почти напълно автономно. Инсталацията, която поддържа температура от минус 18 градуса, се захранва от въглища, добивани в мините на Свалбард. Според изчисленията, ако захранването на хранилището спре, то в най-топлият период от годината ще отнеме около 2 седмици, преди температурата вътре от минус 18 градуса да достигне до минус 3 градуса по Целзий. Това е и температурата на самите скали, в които е вкопан обекта. Изчисленията показват, че след това най-малко 2 века ще са нужни, за да се покачи температурата до около 0 градуса. Дори и след това, повечето семена могат да се запазят стотици, дори хиляди години след спиране на захранването. През 2022 година официално в съоръжението се съхраняват 1 074 533 различни вида семена. Те са събрани от почти всички държави по света. Сред тях има екземпляри дори от Северна Корея и индианското племе Чероки. Хранилището вече веднъж е изиграло своята роля. През 2008 година там са съхранени семена от Сирия. 3 години по-късно започват размирици в арабската държава и голяма част от местните култури са унищожени. Благодарение на семехранилището, културите са спасени и по-късно възстановени в Сирия. Крако, призрачният град, Италия. Средновековното селище Крако се намира в италианската провинция Матера, на около 40 км от залива Тарано. Разположено е на 391 метра над морска височина. Основан от гърци, малкият град бил наречен Гракиум или произлязал от малката нива. В призрачният град са открити гробници, датиращи от 8 век преди новата ера, което дава сигнал, че още тогава там е имало живот. Около 540 години преди новата ера, районът е населен с гърци, които се преместват от крайбрежният град Метапонто. Името на града датира от 1060 година, когато земята е била притежание на Арналдо, архиепископ на Трикарико. Дългогодишната връзка на църквата с града оказва голямо влияние върху жителите му. От 1154 година до 1168 контролът на целището преминава в ръцете на благородника Еберто, който установява първият феодален контрол над града. През 1179 година Роберто от Пиетра Пертоза става собственик на Крако. По време на Фридрих II Крако е важен военен център, а в кулата на замъка се настаняват ломбардските затворници, които се сражават срещу императора на Свещената Римска империя. През 1276 година в града е основан университет. Това е и периода, в който започва най-големият разцвет на това общество. През 13 век Крако става феодално владение на Муцио Сфорца. Населението се увеличава от 450 души през 1277 година до 2590 души през 1561 година. През 15 век в града са изградени 4 големи площада. През 1656 година се разразява чума, от която умират стотици хора и броят на населението намалява. През 1799 година, с провъзгласяването на Партенопейската република, жителите на града свалят борбонската феодална система. Иннокенцо де Чезаре се завръща в Неапол, където е учил и насърчава създаването на независима община. Републиканската революция е потушена от армията на Светата Вяра няколко месеца по-късно и Крако се връща под властта на борбонската монархия. Впоследствие градът попада под контрола на Наполеоновата окупация. Банда разбойници, подкрепени от бурбонското правителство в изгнание, нападат Крако през 1807 година, като ограбват и избиват профренските нотабили. През 1861 година Крако е завладян от разбойнически банди, ръководени от Кармине Кроко. След края на гражданските размирици, Крако се изправя пред нови трудности. Този път екологични и геоложки. От 1892 до 1922 година над 1300 жители мигрират в Северна Америка, главно поради лошите условия на почвата, което засяга селското стопанство.
През 1963 година, поради строежите на огромния замък, площади, големи къщи и други сгради, построени на хълма, както и ерозията, предизвикана от канализационните води, Крако започва да се евакуира поради поредица от свлачища. Повечето жители се преместват в близката долина, наречена Крако Пескиера. След проведени изследвания се потвърждава, че свлачищата са предизвикани от строителните дейности, канализацията и водоснабдяването. През 1972 година наводнение допълнително влошава ситуацията, като възпрепятства повторното заселване на историческия център. След земетресението в Ерпиния през 1980 година, древният обект Крако е напълно изоставен и забранен за обитаване. Интересен факт е, че къщите в града все още се водят частна собственост, но той е затворен и никой няма достъп до тях. В някои части на града, при много строги мерки, свързани с безопасността му, тъй като той е включен в Световният фонд за паметници на културата, са заснети няколко филмови продукции. Тук са снимани филмите «Страстите Христови» на Мел Гибсън, «Спектър на утехата» от поредицата за Джеймс Бонд и няколко други филма. Градът е изоставен да пустее и се казва, че той никога няма да бъде обитаван отново. Загражденията и постоянната охрана на обекта се грижат за това никой да не влиза там, поради опасността, че може да бъде погълнат от призрачният град. Параклисът, криещ ковчегът на завета, Аксум, Етиопия. Артефактът е толкова могъщ и свят, че дори на тези, които го пазят, е забранено да го видят. Кивотът, или наричан още ковчегът на завета, е един от най-мистериозните предмети в религията. Той представлява голям, покрит с злато дървен съндък, за който се твърди, че е заповядано от Бог на Мойсей да го изработи. В него се съдържат и каменните скрижали с закона Божий, които Бог дава на Мойсей. Знае се, че се е пазил първоначално в скинията, а по-късно е съхраняван в Соломоновия храм в Йерусалим. В продължение на векове, според Старият Завет, изчезва след разграбването на Йерусалим през 586 или 587 година преди новата ера. Именно от тогава следите на кивота се губят и неговото местонахождение остава неизвестно. Различни версии спекулират, че е бил откраднат от тамплиерите и е скрит в Френската катедрала. Друга версия разказва, че е бил погребан заедно с Александър Велики в Гърция. Етиопската православна църква обаче отдавна твърди, че ковчегът се съхранява в отделно, подсигурено помещение в църквата Света Мария от Сион, в свещеният град Аксум. Твърди се, че ковчегът е донесен в Етиопия през 10 век преди новата ера, след като е откраднат от щаба на Менелик, син на Савската царица и израелският цар Соломон, който смята, че кражбата е позволена от Бога, защото никой от хората му не е убит. Твърди се, че ковчегът има такава сила, че винаги е покрит, особено докато е бил пренасян, а в Аксум само един единствен монах отговаря за ковчега на завета и само той има право да влиза при него. Кивотът никога не е сниман, виждали сме само негови илюстрации, а основна представа за това как изглежда придобиваме от написаното в Изход, 25 глава, стихове 10-21. Кутия от акациево дърво, покрита с злато и носена на два стълба. Дори на патриарха на Етиопската православна църква е забранено да го вижда. Пазителят на ковчега е единственият човек на земята, който може да го вижда. На всички останали е забранено дори да се доближават до него. Монахът постоянно се моли около кивота, без значение дали е ден или нощ. Кади пред него и отдава почет на Бога. Църквата Света Мария от Сион е считана за една от най-светите в Етиопия. Именно за това толкова усилено се говори, че точно там е укрит оригиналният кивот. За да бъдат избегнати набези, свързани с автентичния древен артефакт, в още църкви в Етиопия има копия на ковчега на завета с по един монах, който да отговаря за него. Така никой не знае къде всъщност е истинският кивот, ако той въобще е в Етиопия. Споделете ни в коментар, знаете ли за още места, на които хората не са желани. Още интересни знания може да откриете в канала ни. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.